Здравейте, дойде ми пратката от Pink's Beauty Box, не пратката ми, кутията. И да, нека да повториме. Горе се пише, че е чупливо. Ето я. Пак се вълнува. Горе изглежда уникално. Едно, две, три. Както горе само това се отпусна само да го наместя. Ето и панточетата. Ето ги картичките. Ето картичката малката. Ето скрити съкровища е темата. Вътре има разни нещица. Добре. О, боже мой. Добре. Отгоре изглежда уникално. Сега. Ще взема най-голямото, който мирише уникално. Първо да кажа. Сега ще го намеря карти. Stanish Chef's Body Food Cosmetics. Моето ми се е паднало първото. Значи 250 мл е продуктът в пълноразмерен, 7 лева. Натурална козметика на Stanish Chef's, храна за кожата с апетитни растителни и плодови съставки, витамин А и Б и богатство от масла, ябеде, маслина, само жожоба, кокос, какао, шея и шипка. Подхранващо освян за тяло на марката са представени в Pink's Beauty Box с цели 14 различни аромата. Ледено мохито, моето не знам какво е. Ледено мохито, бомбони с бяла роза, моето не знам дали е бомбони с бяла роза, ягодов мус, мисля, че е това, не знам. Бяла роза, моето е бяла роза с мус, може би, не знам. Но изглежда много хубаво, така сега ще го отворя да го помириша. Мирише просто уникално. Така че да, сега е уникална кутията, но за сега може би. Сега ще си върна всички. Сега ще по редове. Значи Acne Out Butyrate Acne Out Oxy Lash, измиваш гел за проблемна кожа. Извинявам се, не се видя. 220 мл е 13,40. Моето е 10 мл. Имаме мостричка, която е 10 мл. Сега ще прочита малко повече. Acne Out Oxy Lash е нежен и щадящ. Измиваш с млечна киселина, обогатен 99,9% чист кислород. Той е предназначен за мазна и проблемна кожа, склонна към често възпаления. Извивният гел премахва излишния себум и натрупване, така и така нататък. Хубаво е кремчето, на мама доста много ще си хареса. Сега, следващото е на Bourjois Париж Бланд. Да, точно оранжевия исках да ми се падне, поне мисля, че е оранжевия. На Bourjois Effect 3D Gloss блясък за устни. Оригиналният му размер е 5 грама, 5,7 мл, 15,99. Така че, да, заслужава си, защото аз от доста време искам такъв и мама. И ние харесваме такива оранжеви. Следващият продукт. Ще хвана ето този вече. La Roche-Posay. Липинг, какво е това? La Roche-Posay Липикър Съндет, измиваш керем. 400 мл е оригиналния, 29,34 лева. Не знам колко е това, сега ще го отворя. Ето как изглежда измивният крем.
Да. Сега следващото е на Ми Асам крем ден и нощ. Ето. Изглежда крем ден и нощ 5 мл. Мириш хубаво. Поне на мен 5 мл. 10 пък аз 100 мл е оригиналният. Ние имаме 5 мл и струва 38 лева. Така, следващото нещо е извинявам се много, биодамаскина. Нещо